Здравейте, днес ще ви представя английската въздушна пушка Gunpowder Shadow в калибър 6.35. Ето я пушката. По нея съм правил следните доработки. Махнал съм оригиналния клапан и съм сложил китайски от AliExpress. Разширил съм проходните отвори на самия клапан на 4 мм. Съм ги отворил. Тази бутилка е турска. 500 кубика, мисля, че беше на 200 бара. 200 барова е тази бутилка. Сменил съм бойната пружина вътре на ударника. Сложил съм малко по-дълга и съм сложил утежнител на самия ударник. И съм го направил малко по-тежък самия ударник. Сега ще му замерим скоростите. Ще стрелям с GSB 1.64 и HN 1.30. Ще видим какви скорости ще покажа на хронографа. Ето ги съчмите. Сега ще видим какво ще покаже на хронографът. Ще стрелям първо с HN. С HN ще стреляме. Да видим. Чакай, така ще ги сложим. Какви скорости ще даде пушката. ...310 метра. По 3 пъти ще стрелям, няма смисъл повече. Ето втората съчма. ...308. ...306. Това беше с HN 1.30. Сега ще пробваме с GSB 1.64. Ето ги. ...283. ...280. ...278. В момента беше на 200 бара пушката. Сега е на 190 по манометъра. Монтирал съм тук, махнал съм оригиналната тапа и съм сложил такава, на която да се навива модератор. Една втора UNF. Регулатора ми е на мощността на средата. На средата китайски клапан с разширени проходни отвори. Сменена ударна пружина, по-дълга и утежнен ударник. Някъде с 30 грама е по-тежък. В момента някъде 75 грама. Това е правилно по пушката. Оригинално е всичко останало. Цев, Water Walter 30 см до тук някъде се пада. Модератора вътре си оригиналния. Това е пушката. 200 бара, 480 кубика ли е, колко е бутилката. Не мога да я видя в момента. Турска бутилка. Това е.